Здравейте! Искам да вметна как един голям музикант, един музикант, който е все още без аналог, един от тримата големи, както ги определят на съвременната музика, Георги Енев, как още в началото на 80-те години е променил музиката и е свирал в съвсем друга посока. Колко по-различен начин на музициране е имал този човек и се моля да ни е жив и здрав. Това е човек наистина уникален и без аналог. Жив и здрав да си, Георги Енев!